казваме начало на влога. Здравейте! Здравейте, мили хора! Нашето бебе спи, а ние пътуваме. Отиваме да си заберем първата двойка, нали? Първите подсимени, Да. останалите с останалите ще се срещнем там. Си светли, нашите любими са партиранти от предаването. Много си ги обичаме, има много хора да се чакаме на входа за Варна. Решихме да започнем влога от колата, защото просто не искаме да ви затрудняваме с процеса преди това, тъй като този господин заспа и до последно стягахме багаж. Кой? Ти Какво съм направил? заспа с нощи с детето. Гледах си клепачите от вътрешната страна. Имах да мисля. Така, Аристотел мислителя, шофирай си, гледай си пътя. Това се Нямам прави. търпение да отида на морето. Да научим колката да спи до... Къде отиваме? В Свети глас. На другото пристанище, къде ще се разходим с някоя готина причука. Нямам проблем. По-добре, аз ще облека. Вики, сега мамо пристигаме. Ето го морето. Си там, снимал за чакай. На морето. Нашите хора са отзад. Чоченко, стига си смука играчката, просмука я. Пристигнахме, мамо. Отиваме на мореницето. Да ти печем до пенцето. Трябва ли там в дясната част пише паркинг? Премиер Порт. Ние идваме. Ето, имаме една принцеса. Имаме втора принцеса. Ние им носим подарък в тази турбичка. И те ни носят подарък в същата турбичка. Сега гледате, че подаръци са еднакви. Сега да, остана и подаръците да са еднакви. Само аз не снимам. Може ли да снимам? Виж, здрасти, ела. Добре. С деца на море. Багажи. Не са всички наши. 2 семейства и 3 деца. И 4 на възраст. И вижте какво ни подариха от хотела. Не е ли сладичко? За всяко дете дават. Пише Премиер Порт. Ето ни долу. Отиваме на първият си басейн с Вики. Какво ме кажи здравей? Покажи какво лимонено бебе имаме, което ще изпусне малко, защото тъкмо се нахрани. Обърни камерата. Ето го лимоненото ни бебе. Викона здравей. Колко стои статично. Усмихни се, муж му. Тя се набълбочи току-що, нахрани се и отива на басейн. Госпожа лимон. И аз съм в лимон тузо целия. Така, отиваме да я пуснем по голямата парзалка самичка. Здравейте, мили хора! Накратко за нашия следобяд. Аз се разхождам с Вики по алеята в комплекса край морето. Черпя ви с гледка море. Вики спинка. Изтеглих се на малко по-тихо, защото до сега аниматорите танцуваха с децата на Бангаранга, която е достатъчно голям фурор. Така че просто озвучва целият комплекс. Комплексът е супер огромен и е абсолютно подходящ за семейства с деца. Има безброй много детски площадки, детски басейни, едни от които отопляем, смисъл водата е на 28 градуса, другите са достатъчно топли, защото времето вече е хубаво. Моето викендце е много малко да се възползва от всички удобства за деца, но ако имате по-големи деца, повярвайте, няма да ги видите по цял ден. Има анимация, има буквално активности по цял ден, навсякъде. Татковците взеха по-големите деца и отидоха да играят в тенис на маса. Тук сме няколко двойки от предаването. Много ми е хубаво, много са готини всички. Аз си доизпивам фрапето и така, готвим се за вечеря. Ето, имаме едно готово за вечеря. Дете с жълти чорапи. Ти си Пипи дългото чорапче. Пипилота, Виктуалия, Транспаранта, Ментолка. Пипи дългото чорапче. Знаеш, че Пипи дългото чорапче има 7 имена. Има 7 имена, има само 3. И сега ще папкаш. Да, и сега му даваме плотче за закуска. Баща ти се облича. Хайде, обличай се. Защо трябва да го обличам това? Защото съм ти я взела от трендьола, е много яка и искам да я снимаш. Се тия леопарди, пуми. Какво има? Много е свежа за лятото. Аз съм в бежово. Ти ще си в това. Какъв е проблема? Мале. Нямаше ли с повече цветове? Много е... Сериозна ли си? Да, сериозно съм. Много е свежа за лятото. За кое лято? Ами виж, тя е Цена на 74 ли? Ама виж сега, то че стои тъпо с банския лимони. То по-умно няма да ми стои пъти да се обуя. Не бе, супер си е риската. Не искам да съм с нея. Ама аз не те питам. Виж, аз съм в бежово, Те тя е ми- с жълто и в еднакви цветове сме. Виж, Аз съм синичко. в тон с всички хора от хотела. Ти си Кой като има даме всякакъв унгър цвят? унке. Какво съм? Даме унгър унке. Унгър Майка. унке. Не искам да съм с нея.
Хайде, де, стига са ли гави. Дай, обличи си нещо свежо един път. То не е свежо, това е все едно циторнада да изпиеш сутрин, разбираш ли? По-свежо това. Стайлинга е все едно цитронада да изпиеш сутрин. Харесваш ли баща си? Кажи да. Не. Не знам. Супер, обуй си сега и нещо адекватно надолу. Ще виж колко яко ще стои. Топ. Сладурче. Така, продължавам влога с едно бързо включване от стаята. Прибрахме се от басейна. Днес снимам малко, просто защото докато се настаним, да се видим с всички, не ми остана много време, но утре ще снимам повече. Бърз рум тур. Като се настанихме в хотела, който е топ. Исках да подредя всичко, между другото сме в апартамент, имаме 2 спални, това ще е неизползваната част, тук се прибрахме плодовете, тук съм си оборудвала всичко, уреди, въобще това е една захранваща мама, която си ходи с уреда за готвене, уреда за стерилизация или затопляне, везничката, купичката, термометърчето, 1500 лигавника, дръгомен лигавник, бебешки препарат, четка за измиване, гъбички мои, това са техни, няма да ги използвам. Взела съм, разбира се, няколко пюрета just in case, ако нещо се случи, не иска да яде или пък винаги трябва човек да е подготвен. Кашата, лекарства, имам още много лекарства, които съм взела. Това е с тази стая и от тук имаме изход към много сладката ни тераска, през която гледаме морето. Ще море. Черпя ви с тази гледка. И сега ще ви почерпя с още нещо, мрънкащото ми бебе, което си яде плодовото пюре. Кой мрънка? Ами тя иска да я подавам с 2-3 ръце едновременно храна. Кой е гладен? Ето. Усмивча. Ето го моя усмивча. Да, мамо. Иска постоянно Няма, да й се дава мамо, храна. така не може. Усмивча. Още малко остана, хапваш си пюрето, татко се облича. Ето му риската за после до моето облекло, кошарката на малката и Заедете за ризата. тераса номер 2. Айде стигам мрънка с твоята риза. И така ще. Чочка, браво. Аз как си леко? Честно ли? Всички женатите не карат да сложи тази грозна риза. Абе да се снимаме да могат да се превличат. Много ли са хубави ризичките, ама... Ама мисля, че не са за нас. Добро утро. От ден 2. Малкото ни Барби е готово. Взели сме хавлиз да се запазим места на басейна, готини места. И отиваме после след закуска на басейн, нали мамо? Ма не вече и се спи. И на нас, защото не спа. Много се посмихва и с нощи, между другото. Само чувам Лори как пее, викам, той не е ли Лори? Да, после гледам, че ти си там. Кой пее? Кой пее? Кой пее? Някой пее, докато гледа мама как ще приготвя пюрето. Докато пюренцето се сготви, ние ще облечем банските, защото после слизаме към басейна, нали така? Нали, мамо? Чачка! Здравейте, мили хора, и от мен и аз да се покажа. С малката мушмулка да разкажем, докато изстава пюрето, какво правихме мамо сутринта. Станахме, оправихме се, отидохме на закуска и ти хапна бананче с големите каки и батковци, нали мамо? Кой хапна бананче? Виконче хапна бананче. Сега ще си хапнеш пюрето и отиваме, докато се сготви пюрето, обличаме банските и ще спиш на обяд на басейна на сянка, нали мамо? Да. Хайде, до след мъничко, сега ще ви покажа едно лимонено бебе. Нека да нахраним Вики на басейна. Малката пангаранга. Three hours later. Викенчето заспа отново. Оставяме я да поспинка в количката на сянка. Но преди да заспи, гледа баща си като игра турнир по футбол. Спечелих грамота. Играхме 7-8-10 човека на една врата. Така беше с едно черно платно. Имаше 5 дупки. И аз вкарах най-много от всички. Вкарах 4 от 5 или 3 от 5 или 4 от 5. А щупената ти ключица? Тя ще се възстанови, но въпросът е, че Виктория за първи път ме гледа и спечели. Това означава, че от тук нататък тя ще идва на всеки мой матч. На всеки мой матч. Значи следващия такъв документ в ръцете му ще е бракоразводното дело. Разбирате ли? Сега е fun point диплома, скоро ще е бракоразводното дело. Така, аз смятам да вляза във водата, нещо, което по принцип не правя, но тук е наистина много приятно и смятам да си чилна, докато бебето спи. Това е наистина за заснемане, защото аз не влизам в морете и басейни. Тук е като някаква джунгла.
тук е като някаква жунгла, някаква жунгла. Като жунгла е някаква жунгла. О, каква русалка! Каква русалка! Някой изкача там. Тук е някаква война, някаква жунгла. Аз мисля, че Кики е на различна почивковка аз. Тя е над нещата. Я пръскате Кикито. Като цяло добре се чувстваш. Една седмица сме тук, не си мръднала от дюшека. Така, някои отиват да играят, други да се капят и да се оправят. И след малко отиваме на вечеря. Така, край с басейнът за днес. Достатъчно се гмуркахме, поплувахме. Бебето ми има финална дрямка, тъй като спи навън. Спи кратко. И има цели 3 дремки, нещо, което отдавна не се е случило вкъщи, но пак вкъщи спи по-дълго. Отивам да кажа на татито, че се качваме, който мъжите са събрали да играят тенисна маса. И е време и аз да си ходя, да се оправяме за вечеря. Ето ги къде играят тенис. 4. Добро утро от ден 3 на това прекрасно място. С нощи нашата компания остана да се забавлява, да гледа представлението от аниматорите и въобще да си приказва, че се смеят, но ние се качихме да си къпим Вики. И толкова бях изморена, че просто си легнахме. Днес станахме за закуска. Ето я мушмулата, стои си. И така, те още един ден на басейн ще плуваме, може да ти топнем крачетата. И къде мама да ти топнем краченцата? Бяхме на закуска и в момента имаме някакво време за Виктория, така с нея на леглото, да си я гушаме, да си я млящем, както казва майка й. Време за гуш. И после отиваме на басейна, да може аз да се пускам по парзалките, а те да си пекат тялото. Дупетата. Дупетата. Виктория, насяга къде, но? Ние трябва да се обличаме за басейна, защото ни чакат, но тя иска гуш и вече си спим много. Хайде. Или ще заспим тук, или ще спим на басейна. Няма, слизаме. Хайде. Айде, до скоро. Оставям пюрето на Виктория да се досготви. Ние сме се облекли за басейн, слизаме долу и стане обяд, ще има готово пюре, с което да я напапваме на басейна. Ето ни на плажа, на басейна. Подготвяме Викона за гмуркане. Най-вероятно в този малък басейн. Ще се спинка на сянка. Ще спинкаш на сянка ли, Виктория? Дай сега да я намажем за слънце защита. Няма да влиза с мен надолу, така е? Не съм взел костюма за гмуркане. Тя днес само с костюма за плуване на място. Мажеме с слънце защита и това ще спи. Трети ден си обличаме банските с лимоните, за да си направим снимка. Трети ден да си направили. И чакам днес да се снимаме с мъжени и детето. И после се преобличаме, защото госпожицата има още 5 часа бански. Аз ще скачам на парзалката с всички останали. Много яко. Малко да си починим преди голямото жабешко цъмбурване. Или по-скоро преди Виктория да си заспи. Виждаш ли, съвсем леко огрява и слънцето по крачето. Но след малко стане сянка изцяло и така, отивам да видя Лори, че става. Дошъл! Черпя ви с това сладко бебе спящо на басейна. Моята сбъдната мечта. Вижте тези рибули. Мечта е за мен. И сега се напапка и спи сладко. Баща и няма търпение да се пуска по парзалките повече от децата. Ето нашето малко скромно семейство. Нахранихме нашата чочка. По-скоро ти я нахрани. Накърмих я и тя заспа върху мен, нещо, което не беше правила много отдавна. И сега мама ще влиза във водата с пояса и тя да се намокри, понеже аз бях С пояса. на дичека. И така, ще ви я покажем. 5-минутно междучасие за мама. И аз бях само 2 часа във водата. На парзалките. Сега ще ви покажем и мама във водата.
Влизаме ли в тренда? Ти ще снимаш, на Даянка трябва. Аз на Даянка. Ето как се прекарват хората с шотове. Кармачките и си държим бебетата. Не, хора, това е събитие, не съм пил с Георги от миналото ергенско парти. Ама смятай! Свърши много добре. Ама то добре сам аз. Искаш ли да ти го запалим, Марко? Не. Айде! Че ми е хубаво. Айде! Е така. Само, че има по-херай. Добре, и сега да покажем какво е. Така, приятели, сега аз съм Кики, двете част съм Кики. Да. Ще ви кажа какво има за вечеря. Да. Започваме с пиците на печ. Много вкусни, разнообразни, бършни картофки, между другото са много хубави, те много ви харесва. Добре. Има огромен избор. Ще покажем место. Да си боцнеш направо. Да, преминаваме, има рибка, паста, бакшишче. Ще хвърлим. Леле. Телешки рибайсти. Това между другото изглежда много добре. Да. Има лазаня или картоф, яйца и сирене и това става. Дай да покажем следващата станция и да отидем на Ела най-любимото. да покажем сушито, бързо. Сушито. Отиваме към сушито. Чакай, какво да покажа? Десерта е след сушито. Десерта е след сушито, добре. Това са салатите. Има изключително много салати. И предполагам, че много майки гледат вашите влогове, както вашите. Точно така. Това вижте какво е. Пюренца. Макс вече хапна. Това е страхотно. За всички майки, бащи, И също майките така. искат да отцелапват. Това са техните десерти. Добре. Извиняваме се за шума. Да. Някой Някой... ли се чувате? Не знам дали се чува, но да кажем, че е супер. Вижте каква презентация. Дай по-силно, ако в случай не се чува. Сега вижте каква презентация има. Топ, слушам. Гледай така, стъклени чевики, прозрачни купички, декорирани. Специално минаха шните бадемче по бадемче, слагах, аз ги видях. Това е много добре. Тези лъжички много са. Лъжичките с... Да, взимаш и ядеш директно. А това са обърнати чашки с друг десерт. Така, продължаваме напред към станция. Какво е това? Станция? Станция колбаси. Станция Колбас. Сирена. Супер. Има сирена за навсякъде. Така. Добре, и минаваме към... Не минаваме. Това го имаше и преди малко. Това е междинна станция. Междинна станция сладоледи. Сладоледи, десерти. Виж тук. Това беше на друго. Това е на другото, да, че е приготвено в 17:45. Да, точен час на приготвяне. Така. И сладоледите си имат даже и декорации. О, супер. Зак. Ето да, Янка и Тошко. И те си снимат. И сега отиваме само да снимаме това нещо. Много е красиво. Това е като... Това е капини ли са или че? Не, това е малини. Не, това са капини. Малини. Капини. Капини, добре, пише малини, значи са ни излагали. А така ме ядливо цвете. Да. Това прилича на стадиона на Байер Мюнхен, между другото. И сега с Тошко ще ви покажем любимата ни станция. Не знаем дали на Кики е любима, но сега се замествам с това любимата. Най-любимата е на нея, между другото. Сушито! Значи това е нещо уникално. Започваме. Първи ред суши. Суши с суши. Не знам какво е това. Точно писано, че са също презентирай. Не знам. Тук има сушита, тук пише всичко е сушита. Това лакаме ли се казва, че? Това е Лакане, да, водорасло. Там и това. Това са пролетни. Пролетни сушита. Да, не деца. Ние сега сме летни, но ще ги пробваме. Има изключително много красиви неща. Има и някаква супа. Кой типа супа? Суши супа. Да, сляпа. Не, тя пише всъщност каква е. Мисо. Малко на чай. Виж малко на чай. Мисот. Беше на чай. Да, Малко, да. Ето тук пише между другото, приготвено е в 17:45. Абсолютно прясна и свежа храна. Като на видовете суши. Добре, благодаря много за тази презентация. Тук има цяло. Добре. Да, това е много Пуйка. интересно. Пиле или пуйка ли? Пуешко е това, да. Пуйка. Все едно сме 4 юли. Пепър сос, бейби сос, сметан сос. Ти си за Hell's Kitchen. Добре. Трябва да правим следващия. Добре, ами това е общо взето. Ресторантът е изключително голям. Много е свежо и хубаво всичко. Приятели, това е. Сега очевидно да се преобличаме и да хапваме след това. Бон апети. А през това време Кики си грижи за Вики. Точно така. А ние съвсем сме тук инфлуенсърите. Най-големите. Най-големите. Топа на топа. И точно. И точно. Отиваме към вечерята. Капнем. Какво има днес? Ами, так има суши. Отиваме да ядем суши. Ето е малката мушмула в бяло и зелено или така наречения цвят мента. И аз съм в подобен цвят. Аз не. На мен не ми казаха, че има дрес. Когато басейнът днес ти е дошъл толкова много, че си заспала и не искаш да станеш. Хайде, мамо, моля те. Хайде, маменко. Чоча. Чоченко. Ням.
Чак, сколько? Добро утро! Здравей! О, Боже! Добро утро! Тетя! Добро утро, чичона! Здравей, мамо! Добро? Здравей, мамо! Добро утро! Муж мой! Ти много спавай, слонче! Добро утро, бе, чоч! Протегни се, мамо, протегни. Ден последен в Премиер Порт. С Шушка станахме рано, разходихме се до плажа, ходихме на закуска, тя поспа. Баща е на работа тук в Бургас и ние днес имаме ден в хотела. Ще си почиваме, ще си прекараме заедно, всички двойки тръгнаха, останахме само ние и Сиси и Светли, Дари и Лори. И днес се очертава да е един спокоен ден, като за последно, защото с нощи парк ще продължи до почти 3. Нали, мамо? Ето тя сега си играе на шезлонга. Ще ходим да обличаме банските. Презареждаме млекомата. Личи се, че не съм на диета, а трябва. Ще хапнем сандвичка през една лимонадка, чочка хап на пюрето. Радваме се как се забавляват хората. До година ще се върна с бебе, което може да плува. Поне мога да я топкам в басейните. Нали, мамо? Чочи. Малката мушмула на детска анимация. Чакаме фокуси. Последна сутрин тук, с гледка море. Мама и татко стягат багаж. Да. Докато малката мушмулка се е заровила в играчките и си играй. След малко ще те преобличам и теб. Да, мамо. Чакай сега да покажем. Иваничката, че трябва да приберем, където ти чипкахме. Тя изсъхва. Ето. Много ще ми липсва тази гледка. Тази палма ми стана любима. Много е яко, хора. Особено за хора с деца. В смисъл не бебета, за хора с деца имат толкова много забавления и неща. Нищо, до година ще се пускаме по паразалките и по аквапарка. Така, прибираме си багажите, куфаричетата, остана малко, на финала сме и остана да й прибера кухненската част. И ето, тръгваме си. С куфари, с багажи, с подаръци. Хубаво беше, да дърпам това. Добре, спирам да снимам, да помогна на Шушка. Чакай. Гледай сега коста. Лори, си замили? Тръгваме си, казваме си чао и си заминаваме. Беше много хубаво. Обърни се към оператора. Чойчи! Така бяхме през цялата почивка, бащите гледат децата. Мале, пълни лъжци. Да, ние ги кърмихме. Най-вече. Решихме да дойдем до Елените, защото след сватбата ни тук ни беше медения месец в Роял Касълчето, което много си обичаме и ми беше много интересно как изглежда в момента хора. Зловещо е, смисъл зловещо е. Буквално е празно, с едно Чернобил е. Мале, просто е потресаващо. Майко много. Срещу природата нямаме шанс. Дано някой ден това нещо се възстанови и се направи по начин, по който да е окей за природата тук и да доведем Виктория да види мама и татко къде бяха след сватбата. За жалост няма да е скоро. Да, още тук преди 6 години мечтаехме за нея. За този мушмул. Я кажи за това място. Ела да вървим, ще разказвам на хората една лична история. Първото лято 2016, като се запознахме с Ему и бяхме на първата ни почивка заедно в Слънчев бряг. И тъй като аз много обичам Несебър, дойдохме тук и седнахме на едно заведение, ще ви го покажем, защото пак ще отидем там. И толкова бях влюбена в този човек зад кадър, толкова много хубаво си прекарвах и се помолих на Господ да ме обича и до година пак да сме заедно и пак да се върнем. И така случи се, върнахме се. И от тогава това място ми е толкова любимо и сентиментално и си наумих, че всяко лято трябва поне поведнъж да се върнем на нашето място, за да е всичко наред и Вселената да е в баланс. После почнах да мечтая за дете и всяка година идвахме тук и си казвах, година ще се върнем с бебе, до година ще се върнем с бебе и така не се случваше. Миналата година се върнах през тази рокля, бях бременна и викендето беше в коремчето ми и мечтата ми се сбъдна тази година да се върна тук, на любимото ми място, 10 години след първото ми идване с бебе. Да, и още едно нещо, ето бебето на Сянка.
И още едно нещо. Аз като се подготвях за раждането, контракциите и така нататък, доколкото може човек да се подготвя за такива неща, нали? Много тренирах техники за дишане и как да си визуализираш хубави неща, за да пресветяваш болката. И по време на всяка контракция си представях ето тази алея с тази количка и това бебе, което се оказа по-прекрасно, дори отколкото си мечтаех. И с шушката да се разхождаме тук заедно и да се върнем с бебчето на морето. Така че хора, мечтайте, защото много съм щастлива. Това ми е сбъдната мечта да дойда в Несебър с бебе. Направо мога да се разплача, защото толкова много години съм го чакала. Много е хубаво. Пожелавам ви на всичките да отидете на мечтаните ви места с семействата си, да изпитвате само любов. Да сте здрави. Най-важното да сте здрави и всяко нещо идва, когато сте готови, не когато го искате. Това е личната ми история. Насладете се на морето. Почерпи ги с тази гледка. А преди 10 години си била толкова влюбена в момента, как стоят нещата. Изпитваш ли някакви чувства към Аз съм по-влюбена. Я покажи мушмулата. Мама, ти си много млади, слънчо. Дай много усмивка, слънчо. Знаеш ли, мама, колко се е мечтала за теб да дойде тук? Браво, слънчето. Айде така да виждаш мореници. Наистина е много красиво. Ето хора, седнахме на нашето си заведение. Традицията е спазена. Пие си лимонадката, само че този път не сме двама. Този път сме цялото семейство. Обичам те. Много съм си мечтала за този момент. Обичам те. Обичам те. Мама и тати много са те чакали. Так му се напапа и сега. Сменихме памперса. И след малко ще спинка. И сега ще поспим. Мама и татко ще се радват на нашето си гостенце. Успяхме. Ще приемем по една свежа лимонада. Обичам те. Обичам те. Обичам те. Много хубаво си изкарахме хора, въобще не ми се прибира. Много съм щастлива. Душичката ми тук е в хармония и в покой. Хора, миналата година, като бяхме в Несебър и винаги след като хапнем на нашето родно място, обикаляме, защото не сме на любимите места в България. Винаги минаваме през църквата, където имам снимки. Аз като съм била малка, като съм била дете, моите родители са ми показвали. Миналата година се снимах с тази рокля. Бременна. Сега се снимах за Вики. С количката, Вики спи. Нямаш как да се будим за една снимка, но да, много е сладко и другото сладко. Сега обикаляме, по принцип аз съм човек. Аз съм като децата, смисъл като видя някакви сувенирчета, чашки, ключодържатели, винаги искам. И винаги ми се кара, защото пари на вятъра, като цялото ни ми дава. И сега спряхме да купим лимонада, нещо си. Че не ми даваш да си купувам някакви такива неща, които са държателства. А пък сега, тук сме спрели, за да си купим лимонада и човека ни пита в каква чашка искате, в обикновена или в чашка на Несебър. И аз съм мълчал, много ясно, че искам чашка на Несебър. И му казва, една обикновена, една чашка на Несебър за нея. Това ми е толкова сладко и сега ще си обикаляме любимия Несебър с чашка на Несебър и ще спия лимонадата и бебето ми спи. Хора, много съм щастлива тук. Ето какво е купил. Той е купил даже не обикновена. Той си е взел бъбъл ти в панда чаша суши, която е супер сладка. На мен ми е взел лимонада в Несебър чаша. Всяка година вече ще идвам с тази чаша. Много сладък. Много е хубаво. И се вейжа. Хайде сега ще си пия лимонадката. До година и тя ще пие лимонада. Мили хора, от Несебър, Стария град, едно от любимите ни места. Завършваме нашата почивка, нашата доколка. Гледаме се на здраве с несебърските чашки, лимонада и бъбълти. И благодарим ви, че сте гледали и този ни влог. Скоро ще качваме нещо много интересно. Казваме ви чао. Много беше хубаво всичко. Ще се върнем пак. На следващото в Слънчев бряг. Бяхме с Светивас, следващото е в Слънчев бряг. Ние можем да правим така обиколка по Черноморието, така че предлагайте къде да си вършите място. Чао!